Автоматични стълбчета ще регулират достъпа до улица Александровска в Русе. Реконструкцията на главната улица донесе много промени за движението и достъпа на превозните средства. Но преди дни русенци се питаха защо се разкопават и къртят току-що поставените нови плочки, но стана ясно, че това се прави заради автоматичните предпазни колчета. Диан Илиев сега е на мястото и ще ни покаже как се осъществява достъпът до магазините и банките. Между другото, в столицата на времето бяха инсталирани такива подвижни колчета на улица Граф Игнатиев, които трамваите трябваше да си ги регулират, за да не може да влизат колите, но те не просъществуваха, развалиха се и не работят. Дано вашите да нямат такава съдба. Карина, надявам се нашите колчета да не последват съдбата на тези, които бяха на Граф Игнатиев, както и ти каза, които регулираха движението на трамваите в столицата. Всъщност тези колчета се казват боларди. Това ми го каза току-що госпожа Живка Бочуковска, главен архитект на Русе. Добро утро, госпожа Бочуков. Добро утро. Каква е функцията на тези колчета и какво ще се случва благодарение на тях? Ами, както знаете, повече от 90% от ремонта на тази главна улица Александровска вече е почти готов и редовна практика на водачите на моторни превозни средства е да паркират и да влизат в площадните пространства, които вече са изпълнени с новата настилка. И в крайна сметка, за да предотвратим тези нарушения, община Русе реши да монтира тези предпазни и ограничителни елементи. Тези предпазни ограничителни елементи са снабдени с по един датчик всеки от тях, който отчита наличието на препятствия, ако те тръгнат да се издигат в високо положение и в момента, в който отчете това положение, той може да смени посоката на движение. Също така са снабдени и с система против замръзване. Около самите боларди има монтирани метални детектори, които отчитат също наличие на препятствия около самите тях. Така че се надявам този проблем, който имаме до този момент за паркирането на моторни превозни средства върху новата настилка, вече да не съществува с тяхното монтиране. При спешни и екстремни ситуации как ще се осъществява спускането и вдигането на въпросните боларди? Ами, те се управляват дистанционно и дистанционните са в служителите на КОРС. Така че при сигнали от пожарна, бърза помощ и други форс-мажорни обстоятелства ще бъде реагирано на време. За нашите зрители трябва да кажа, че служителите на КОРС се разполагат и с 24-часово видеонаблюдение, което също е част от проекта за новата част на улица Александровска, която между другото става доста красива и прекрасна. А как ще се зареждат магазините? Ами, магазините ще се зареждат. Има заповед на кмета от 2006 година и там е забранен достъпа на автомобили по централната градска улица. Те ще се зареждат с колички, с гумени колелета, така че това е за момента. Няма как ние да нарушим тази настилка, която проекта има 5 години мониторинг, така че няма как да влиза автомобили, да пуснем транспортен достъп по главната улица. Разбирам, всичко се прави, за да може настилката да бъде защитена всъщност и да се запази облика и, така да се каже, хубавата част на улица Александровска. Споменахте обаче, че има един друг проблем, който са старите сгради. Ще помоля оператора да покаже малко по-нагоре къщата, на която се намираме. Към какво призовавате вие? Ами аз моля всички, които са собственици на тези сгради по тая красива улица, по някакъв начин да вземат мерки за ремонтиране на фасадите и изобщо за сградите, които притежават, тъй като, както виждате, магазините в първите партерни етажи функционират, а горе в жилищните етажи сградата е неподдържана, което просто е няма хармонията, която смятаме, че трябва да има с този проект, който ние изпълняваме в момента. Ето вижте сградата на Алианс колко добре се получи. Така че моля собствениците на тези сгради. Те ви имат координатите и контактите? Да, имат ги координатите и контактите. В общината има хора специално за това.
Благодаря ви за участието в сутрешния блок на БНТ2. Както разбрахте, уважаеми зрители, достъпът до централната улица Александровска в Русе ще бъде контролиран с електронни буларди. Надявам се всичко това да предотврати безразборното паркиране в централната градска част на града.